През нашите земи премина от Олимп за Москва и символът на мира и дружбата – олимпийският огън. На граничните пунктове се посрещат чуждестранните гости. Изпращат се и нашите, решили да се поразходят туристи. Туристи in Sofia? Transit in Bulgaria, eh? Sprechen Sie Deutsch? Englisch. За мен Петрич е преди всичко граница. И може би точно заради това всеизвестно е, че там, където е границата, патриотичният дух е най-силен. Тя е отстоявана, там се отстоява самата родина. И в този смисъл аз търся тук и нещо от себе си, нещо от своята обич към България. Независимо, че песента, която предлагам на петричката публика, е с лиричен характер, но аз не смятам, че нещата трябва да се казват директно. И това е всъщност моят скромен дял в любовта ми към Петрич. Написах песента за Ванге заедно с младия даровит композитор Димитър Пенев, защото пък във всяко българско съзнание Ванге е неизменно свързана с Петрич. Тя е дъщеря на Петрич. Като всичко виждаш, Вангел, има ли, кажи, не иде по земята, по луна, по слънче, в същи земен рай, от нашия край. Има ли помила от тая планина, от тая планина, Вангел пирина, всяка детска люка, брак и на всяка маса хляба да е влак. Вангел, Вангел, сович пожелай, радост да спокои тоя земен рай. Вангел, Вангел, сович пожелай, радост да спокои тоя земен рай.
знаеш, като всичко чуваш, като всичко виждаш, има ли, кажи, не иде по земята, по-убав, по-слънче, в същи земен рай, от нашия край. Има ли по-мило тая планина, от тая планина? В Националната спортна база Цар Самуил целогодишно лагеруват български и чуждестранни спортисти. В нея се възпитават и младите спортни сили на Петрич. Обичам Петрич, защото обичам България. Не можеш да не обичаш Петрич, ако обичаш България. България е Петрич и Петрич е България. Петнайсти септември. Първият учебен ден. Всички училища на общината отварят вратите си, за да дадат знание и просвета. Как тече водата, така да течат децата, невесто. Тези думи по стар народен обичай изрича свекървата, когато посреща младата си снаха. И наистина, демографският приръст в този край е много по-висок, отколкото за останалите райони на България. В Петрич са открити и няколко средни специални училища. В тях, по желание, ще се изучава професия, която се упражнява в предприятията на града. Това спомага за по-нататъчното задържане на миграционните процеси. Ученолюбието е предадено още от първите учители в построеното преди 115 години Петричко школо. Антон Попов е закърмял и с революционен дух своите ученици. Вдъхновен от чутовния му подвиг, Евтим Евтимов, роден и израснал в този край, написва поемата си «Разстрел». Започва вече сватбата, Антоне. Сега смъртта е тука кум, но вместо шепа празнични бомбони, ще хвърля тя куршум подир куршум, но вместо смелнишко червено вино, ще пълни чашите с твоя кръв, да вдигнат то сватбарите в синьо за здравето на българския лъв. До теб стои невеста и вдовица, до нея ти и жив и умъртвен. Целуе вече тъжната си птица и майка си и утрешния ден. С тромпетите на пушките отсреща сватбарите се стягат за хоро. След малко сватбините бели свещи ще изгорят от скръп на твоя гроб и неродени вечно ще останат едно момиче и едно момче, една мечта до край недомечтана, една любов без люлка и звънче.